твоя мать. О, да! Аде, Иване, когато не имаме две бебета, третото е Void Bound. Уау! Кога? Няма да не взимаме Voidbrand, да? Ага. Здравейте, бе. Добре. I love driving by my car and the road is not so far. Направо остани там, като си готов. О! Не има... добре. Ах ти фака негър. Него не. О, да! О, да! I'll get him next time! Next time, като групата next time? Не! Как това ме хитна? Ти ще оцелиш мене. Нямаше да оцеля тебе. Естествено, че той ще ми дойде в гръб. Тунг, сахур, та сахур, брим. Ай, бе. Ох, този тъп нега, аз го блокнах на време, ама не. Мале, то как дължа този релгън? Просто скочи, братле. Не съм го гледал като полезно. Още повече като има Релгън не Айнстайн. чух. О, да! Някой аз ще си взема Соник Еса. Май, той е толкова готин като емотва. Жив ли си? Ау! Не, пичай се. А дошлоците ми? Абе, този разговор е някакъв много неориентиран, бе. От. Бот. Тя ще го взема. Бати, този разговор много неориентиран. Бот. Тая от коса ми, аз си дадох идея, защото ми беше интересно как ни провеждат разговорите. Викам, мога да го рекордна и да го посна в YouTube, да ти го покажа после. Тя е окей. Уау! Зевс! Това беше тъп от моя. Аре, нека се чука. Добре. Не го хитна. Може ли някой да ми помогне? Не бях аз! Let me tell you something! Не. Окей. О, това са ще го. Манга. Ей! Пега тук! Ей, сега ще ти кажа и сега. Не! Fucking негри! Тунг! На 35... Нагите се, брат. Не. Нагите се! О, мангал! Аре бе, what? О, ти се ресетна, Крис. О, не, това не е добре. Димай, ти ще вземеш Соник. Аз имам бати дългата потечка. Чакай. Това ме си. О, не! Не, ако може, ти след въпрос може да... Да, прав си. Аз не знам, защо го гоня. Бот! Бот! Братят, Обичам Гаро, брат. Обичам парно. Да! Ето. Вземеш ти там, може да се... Не. Викторе, никой не те пита да си тук, брат. О, да! Благодаря ви, аз приятели. знам, ще ти дойна. Ей! Не, да, просто. Ах! Разбирам. Много ми лаги! Помощ! Не! Брат! Не! Виктор, махай се ми! Не! Какъв е този левел човек, бе? Не. Това не е честно. Майка ти! Представляй къде си. О, да, той е каунтър. Исках се бия с Кристиана и... Майко, малко се почва от... Fucking go! Ей, човек, трябва да за едно. Вече се щупи. Не, са! О, да! А, нов мув ли е, брат? What the fuck? Ей!
Абе не! Абе, не! Би го то! Аре, поне си използвай от съзнанието, ще полезва, брат, виж го това мангал. Ей, добре. Братлето бяга. Значи аз ви викам да помощ да смота парада, ама вие не Добре, чуваме. Мисъл, брат. Брат, Стефан, разговор е твърде шумен, че чуя, че ни викаш за помощ. И това ме дрази, всички говорят за нещо различно, брат. Някакво... Третия го бие някакъв, четвъртия и петия Ох. го бият те. Откъде да идеме, брат? Не, no PvP, no, Имам рейлгън. no PvP, no. You thought you were getting lucky? Браве! Ей! И къде не имам рейлгън, помогни ми да хитна някой. Още един си попуска. Текна го. А, брат, тая откуса ми се... Не, тая откуса ми... Тая откуса ми сега ще гледа футеджа, брат. И аз някаква... Брат, съм някакъв пълен аутист тука. Това ще го гледа. Ами, може би, не знам, то ще е 3 часа сигурно, но... Ще гледа част. Какво е? После искам да ни го пратиш, брат, много е забавно. Аз така много искам някаква просто да рибат. Абелите, аджелите му бият. Fucking nigger! Пред мен са последните. Мале, как трябва да почна пак да говоря с Даниел? Сигурно. Добре, Виктор, ти кой биеш, брат? Не знам, Чак, трябва да си да Стефан, аз съм чурлидер. О, да. Воу. Тунг! Човек, бебето ми е много... Благодаря ти, Викторе. Не бях аз това. Бебето ми е много досадно, викам. Това беше един друг. Тунг, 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 тунг. Ако бях аз, щях да ти кажа поне. Опа! Баурай! Тунг, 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 тунг. Тунг, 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 тунг. Come here. Чакай, стига си е мърдал, не мога да го кликна. Опа! Окей, брат, разбирам. Не разбирам. Втора фаза. Браво, Виктор, цели го. Опа! Исках да си го чакам. Ай, кой бием? Това ще му еба майката са. Не получих Ай, финишър. си, юпи! Толкова смешно. You are my enemy, my enemy, you are my enemy. Това трябва да го пеем в караокето. I see who you are, you are my enemy, enemy, you are my enemy. Да? I see who you are, Бебето за един you рун ти are беше. my enemy, Абе, Иване, my Бебето enemy. за един рун ти беше. О, Иване. Не съм ви мютнал, не съм ви, просто съм ви намалил. Иване! На 30 на 30. Да, така ли бе, така ли? браво, Много бе, който много. беше, който направи това. Кой е работа? А, какво? Чакай, аз Иване. Искаш, какво искаш? Вече е сезона за... Ла-ла-ла-ла-ла. Ама това е като стигнем в Герман, Иване. Mamacita, I'm singing the bell. Кой е този с робота? Много е гаден. Аре караоке. Ара. Ах, не, тази къса си го гледа! Ой, Братле. Тя половината неща да се случват, даже няма да знае какво става. Така че... Стана това, сега ще му еба майката. Тервеле, помниш ли това? It's a furry.
Помня се го. No jest jako. В караоке. Може Шимон рандом. Не рандом, той е готин. Елате караоке, елате караоке. Идвам. Да сме сега караоке точно сега. При мен Идвай. е При мен се pensa. La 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 la. Ей, чакай, има едно... Не, ще аз съм туман накрая. Виктор, видя ли, че аз съм кабой сега? Къде ми казвате? Не ми зарежда Не снимката. взимай... По принцип. Добре. То никой не е при мен човек. Не исках аз, исках аз. Чай, аз в това сърви съм, да. Сте вече последен. Не си окей. Изчакай, трябва да отида в другата линия. А, брат, там лакането е... Тя не мога пеят. Артем не се забавни. Има джъмпа за някакъв. Аре да дойдете в караокето. Да, в Марти караокето. Иване, най-стайл съм. О, не, брат, аз гимнитвам, докато не дойдат Идвам. просто някаква... О, да. Абе, какво е това, бе? Какво е това? Не знам. Да, никой не е донейтнал. Разбира се, не ме очудва. Аз съм донейтнал 125 в последните дни. На хора, ма не тука. Чува се какво. Приятели, то при вас сервер е пълен леко. Ами аре друг сърва. Да. Та някакво... Малко смотва. Та някакво... Тарака... Тинг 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 тинг. Тарак тинг тонг. Тинг донг. Тинг донг. Динг донг. Имам един. Имам. Тинг донг. Тинг А не донг. беше, идвате ли? Какво казаха? Окей, джойнвайте ме. Какво казаха те? Като свършим, можем след малко казах. Колен, джойвай. TikTok comments on Verbo. Just so funny. I've been out of here, fucking dude. I've been out of here. Bring everybody, every Islamic thought of Lord Island. There's nothing left standing, nothing left yesterday. Okay. О, да. О, да, брат. О, да. О, да. 5 stars, if you don't vote 5 stars, О, да. Ah! О, да. Донейт на 50. Някой ми е донейт на 50 и викам си, о да, забогатях. Ама ти пак имаш 50. Ма ти пак имаш 50. Аз ти донейтнах. I didn't know I'd be wasting my time spending my 20s on you. Oh, I poured my heart in it. Don't get me started. Spend my time wondering why I spend my 20s. Yes, bye bye. Пропусна он. Но, запис. Ала пак аз го вземам, Брата. Не, аз го вземам. Опа! Апа! Даниел! Не! Негър! Даниел! Trust me, I do understand. This is my fault. Къде си, бе? Къде си, съотборник? Съотборник! Искам пак да почна да играя с Даниел. Ара. Какво? Искаш ли? О, да, пак. Някакво ще е нормално първоначално и като ни стане тъпо с него ще го махнем. And in the and that's always you. Айде някакво да го добавим в групата, ама когато почне да стане тъпо го махаме. Сега да го добавя. Аз го имам. Не е ли, бе? Не яре, що не? Не, брат. Айде бе, брат, просто... Как съм аз? О, Get the nigger off the plane! Много як микрофон. О, да. Христина. Еха. То ние сме петима в такова. Ще добавим ли Даниел? За не много. Да го добавя ли? Ми да, ама някакво трябва да си махнеш другия акаунт. Махни I си... just wanna hold her hand.
Окей. Oh. Или може да направим просто сървър, I защото just някакво... wanna go to her hands, be her man. I wanna know if she'd take a chance, cause I know that loving is game. Гейм из гейм. Като имаме аутизъм, караокето е нормално. Някакво, ще таковаме ли сървър? Ще правим ли сървър? Не знам да правим ли сървър. Или просто си махня от акаунта от телефон Да, 55 точки. и добави Даниел и си махня от акаунта. Сигурен ли си да го добавя? Да. Ко? Аз имам пак да играя на клининг симулатор. Да. Аре, бе, на друго караокето е малко скучно. Да. Да го добавя ли? Чакай. Да. Ще направя пол. Фокус. Да, не прави то, те няма да гласуват. А, искате ли да Дингус? Там, Айде, долу. Къде сме? Пенгин? Защо ще правиш по... Е, Просто за малко, за... Двама сме, двама. Докато не... Ле, Да. Вижте Дискорда. Кой, аз ли? Всеки просто. Не. Окей. О, не да. знам кой е Даниел, така че ще кажа, да. фермата е истина. Ми... Той си показа... Не, той Иван си показа пишката. Да, много ви интересен... Аре, моля те, добави го за Крис. Добави го за Крис и ако почне да става неприятен разговор, го махаме веднага. Просто. Да, Крис ще му е главна мисия на този същия човек. Ти го казваш. Треска и аз Аз съм го прави казвам, на yes. Чакай, аз ще го добавя. Това аз съм соп, какво да се правя? Чакай малко. Гаден соб, да кажем, айде. Не, много е готин, не знам за кого говориш. Friend request. Ще го допреди Friend request. 30 минути. Аз го нямам като приятел. Я... Го имам, ама май ме е блокнал. Пробай да го добавиш. Какво толкова? Не ми дава. О, Викторе! О, да, това си. Кой го има като приятел? Кой го има като приятел? Тербър, ти нали си в група с Витоя, с тази? Чакай. Ама аз му имам акаунт. Да, да. Да му пиша. Да, в сървър. Да, Каган също е. Мисли, че още си сървър. Да. Имам само 5 таска. Моля те, скоро си имам само 5 таска. О, да, аз това го правя. Червен. Защо има толкова Денис Пенисови? Денисови. Ще го поновя, кръстили си Денис. Аз мразя негри. Шит! Отко ми ще гледа всичко това. Но пак мразя негри. Окей. Не, чакай, не. Това го казвам вън на бавка. Той последно ми е писал 13 юни 2025. На мен Кой ти е писал? последно... Ще казал, ние ще играем ли игрите, ние ще играем ли пак или да си трябва игрите? Мен ми е изваднал... Да ме кикне. Последно ми е писал 24 май и... Всъщност май месец и ми е пратил покана на... Окей, братле, Всяка разбирам. Да шерваш. Те са напред. О, Аз шервам ли? ай, не, аз няма да играя. Не, аз... Аре, добавете Терво, Данил. Добавете Терво, Данил. Брат, не. Брат! Обърках се. Имената ни дори са подобни. Добавете Данил. Чакай кажа Иван този път. Значи само... Чакай, Данил е много... Бъркам му името с всички. Ало. Ти му имаш там, братле. Ало. Тофи си. Никога не ми го Да. Дове. Ало. Нямам му номера. Защо ме махнахте? Кой го има? Защо ме махнахте? Ти си бот. Ама... Махна блоко... Добре, си. Да му звънна ли? Нямаш ли му номер, давай. Добре. Негър Даниел. Вие знаете ли, че Иван... Не Иван. Как ще ви объркам? Калян е Тъндърмен. Да. Тандърмен също там. Дани! Звънна му. За малко да умра.
Не, чакай, това ще го изстрел. Не, бавният колапс е много полезен човек. Брат. Да, ама смисъл, ако си сам. Някой... Така е. Той не ми втига някой да... Някакво, за какво ти Смисъл, ще стига? успееш сигурно, ама все пак... Ау, кото, умря. Не ме вдига както винаги. О, Добре. жалко. Що ти те ще затвориш ли? Какво? Ще затвориш ли? Какво да затварям? Ами ако Даниел беше решил в групата. I guess вече не. Вече не ми пука толкова много. Предполагам. Къде те ръгля? Окей, добро, право. Буквално не ги видях. Има ли още? Да, има. Добре, Ама брат. то на мен са Оф. впечатления, на тебе са ти нормални още тези. Иване, прави си ти да му звъннеш. Кое? Да, Джампадовете този... Маймуна с маймуна. Беше червен. Да, сега си ги има отделно. Щом си ги видя Помниш червени. като в NullScape имаш само 3 плеера. Братле. Да, помня. Мъртве! Кукато! Let's go! Ще му... Това беше най-добре. Той скина локъра много лесно. Даниел! Знам, защо не го разбирам. Ей, бе, акаунта му той ме е блокнал. Искаш ли рирол, виж колко пари. Да, съгласен съм, море. Чакайте, чакайте, ще ви джойна, ще ви Това е, джойна. това е. Чакайте, ще ви джойна. Окей. Имаме шоп. Имаме шоп. Добре, имаме шоп. Ще, може да дойдеш. Чай, дай да купим, Виктор, дай да купим да ни са по-ефти. Да го купим ли това? Да, аре. Окей, дай се. Зато... Не, брате, това е... Имаше Ice Skates, човек. Също сега ще... Добре, Аз също сега ще са дойда. по-хубави. Добре. Чакайте, аз също ще дойда. Окей. И верно Това го. по-тежкясна. Това е удобно. Не, бе! О, да. О, да. Човек, то няма... Ла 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 ла. Ой, кой? Всички ни Ла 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 ла. Пратете кода, я пратете кода. Я и Криси тиела. Чакате. Крис, елай ти? Къде? No escape. Ще дойде за Окей, един да. раунд и трябва да спирам. Абе, Виктор, ти си някакъв тъп негър, брат. Ти си някакъв тъп негърт. Окей, еми утре ще играя в Акания Не край на Стефани молките, брат. Че крилете са толкова удобни Разбрахте ли, обаче. че Roblox ще прави официален... Изобщо не ме бе. концерт? Не ме бе. Ирва ли ще бъде? Не ме бе. Какво разбира се? Разбира се, че не те бе. Кодът не е правилен. Да, защото сме в игра. Оказва се, че ако реролнеш прекалено много, минаваш през всичките апгрейди и почва играта Нали автоматично. щяхте да ни изчакате? Не знаехме, че играта почва. Твърде много пъти риролнахме и то почне играта. В какъв този Стефан е морт, бе? Скриншотнете си чата. Това аре стига, не е само Стефан мога да. Добре, бе. Чакай се, малко. Мога да сега. Напротив, това е много Стефан е морт. А защо да си скриншотам чата? Не, те, няма значение. Бомба! Опа. Уф. Искаш... О, брат, Озунов още не ми е приел френд реквеста. Може да ширнеш от другите. Някой Даниел ми приема френд реквеста преди Озунов. Какво искаш, ето? Не, Гърт, Даниел. Кай жервай. Да шерна? Окей. Не, почва да е... Абе, колко трип майни сте умрели, Да, бе? дъбл джамп. Айде. Ботовче. Аза! Почва да писва. Къде сте стигнали, бе? На 8 левел май. Сори, ама бати стана тати. Какви са тези неща, брат? Сори, ама бати стана тати. Сори, ама бати стана тати. Сори, ама бати стана тати. Ей! Мощни спокли, ден. Крайен ти колко използваш? Дайвър. Коя? Ползвай Тук отзаде забрави, чакай, обърни се. Кое? Ай там горе. Добре, добре. Графлер е най-добрия, да знаеш. Снямам граплер и няма да си го купа. Май се усетих. Тук ляво. Граплер е най-шитавия клас някога. Най-добрия. Не. Много е готин. Не. Буквално си Спайдърмен. Така лапа се. Ай, си мъртъв. Йо. О, да. Има
Имаше шиба и най-стайлови. Айде, брат, кога сте в фловито? Брат, виж, че какво споделят, брат, в смисъл... Какво ще гледам шера, бе? Негър. Чора, Не си лево сме и малко съм сам. Ей, чора, бе. Ама надявам се, че не изпускам нищо. Ти да не си с граплера, Тервеле. Да. Да. Лелас. Лейт гейм, когато получаваш дъбл джъмпове и мувмент работи, също са много полезен. Ама вие имате ляпто. Да. Абе, какво е тази кила, бе, брат? Еми, ето, чакай, къде ми е мишката? Къде ти е пишка? Ето. По факт. Аз днес бях на заболека. Не лапту, като цяло, каква е тази кила, брат? Някаква... Кое е? Самата игра ли? Да. Що това е такова, но? Чакай, що това е такова? Кое е? Ама то вие... Чакай, това Author of Chance ли е? Да, ама това просто yes. твърде късно. О, да. Спрингър! Отново имате 4 Спрингър! О, да, верно. Мортис! Bringer of Doom! Мортис на латински значи смърт. Мортис е... Mythic Brawler. Негър. На този хитбоксовете са му много шит. Кой на телефон? О, да. О, Телефон! да, ма хитбоксовете са му шит. Да. Да, for Това real. е тегаво. Wait. Let me tell you something. Линганго, лего, леруаца, линганго. Магнита, негър. Интересно е дали той се спамва отпреде като на камерата или като героя? И двете. В смисъл, И трите. колко са Ай, ти ли имаш... колко- Чакай, чак сега забелязвам. Ти ли имаш Zen Skybox? Zen Skybox. Не, имам Peculiar Graphics, това е. Да, това е на Иван. Ама аз не знаех, че е О, късно с фопа и не Peculiar Graphics е изглежда готин Skybox. Аз имам Дай, имам стар Skybox, той е много грозен. В сравнение с това, брат. Аз имам нормалния Skybox. Той е много готин. Аре, Терве, още 11, още 11. Къде има още? Това е Spinning Rooms. Искам да разгледам уикито на NoScape, ама няма, трябва да го заслужа. Лакнеш, Тервеле. Братле. Ще съберем за един шейк. Какво? Ето ги. Давай, Терве, давай. Давай, пъргатори. Включай! Не, никакъв шанс. Той е too late. В момента после трябва да събирам. Просто каквото видят дълго, като монетки събирам, не ми пука какво. 180 трябва, 180. Спана... Аха. Ама... Ще имаш бая пари? Мисля от позитивната част. Аз съм само от позитивен човек. Кое е най-дразнещото енеми да умреш? Марк. Мале, Терве, Дай, Марк, когато ни влезне в краката. Спайдермен. Аз сега всъщност... Давай, Тери! Там горе какво мога да Можеш, събера? То не си заслужава тук да бъда. Брат, на къде да пред спината? Аз си казах да видиш, но ти не слушаш. Сори. Беше за това. Ода. NoScape Discord VC. At least you tried. Някакво VC-то в Discord на NoScape. Тъпен негър. Какво Значи аз да... мога да оцелявам. Какво да джойнам? Това е телефон. Кой кода? Ама какъв е кода? Той го е пратил. Най-долния. Чакайте. Той не ми работи. Ей това, виж, ей това. Сега отново. Пратя го отново. Да,
Иначе като дойдат iStyles. Ей, това бе то. Да, не. От май сме всички обаче. Опа, 3. Трябва 3 да волтна. Да, може би Андрей не идва. Не. Поне от хората, които сме играли на ускипи сега буквално. Брат! Къде си Нищо тука? първото ниво е. А защо си от първото ниво? Не бе, не съм тук. Трябва да умря. Защото умре. Тук е. Просто не показва А, да. всички. Не, ти просто не си в героите. Мюзик. Аз умрях. Оправих си сетингзите. Последното. Забравихме едно Да, някакво. верно. При мене. Хора, за нищо е слушайте. Братле, мех си. Граплера е уникален! Да. Да, той е уникален, ама аз не съм. Да, затова си вземи нещо, което ти мачва плейстайла, негър. Ми това ми мачва плейстайла. Не. Щом го оттавил. Рано отклон. Защо всички обичат? Аз събирам с всичко. Защо всички обичаме какво? Lower Gravity. Не съм му фен, никога не съм му фен. Полезно. Брат, някакво гласувахме повече за него. Мязам на фуд джоб ли каза? Да. Не, нямам double jump. Ама не мязах. Някакво не ти трябва да учам. Знам, но плаших се. Той беше свикнал, че има дабл джамп. Чакам преди. Та толкова ме пие молва! Иване, въртай! На какво са хилите? Ни човек не Къде се умря. умря? Ами аз грапвам и... Аз си грапвам и не гледам къде има 3 панела и просто имплодирам, брат. Крис е мап тестера. Идва тук за да пробва мапа. Нел. За тук ти струва 5 милиона. Саня, шопа. Имаме шоп. Мартин Фекшен Март. Искам повече марта да дам. Сега пей чека ще струва бая. Да. Може би. Аре, Риро. честно казвам, ще са полезни. Да, Рирал. най-вече на Крис. Окей. Не! Нямаме Ако пари. бяхме риролнали. Ма нямаше да имаме Чакай, пари, чакай, ако рирал. Като сме трима... Теоретично би трябвало някой от нас да бъде спасен поне 2 пъти общо. Браво бе, Викторе. Стефане. Това не сте го видяли. Браво бе, Не Стефане. сте го видяли. Не сте го Стефане. видяли. Виктор, ти умря първо, начало, това ще Да, по-зле. значи Стефане, ще ви обясня какво казва. Браво, Стефане. Какво стана? Значи, спалвам се, Стефан почва да тича и заради хитбоксовете, аз съм залепен за тялото му и той ме бута, хваща... Някакво не бе! Аз съм пред него и аз умирам от трип майна и после Ай! пада във войда. Добре, Има бе, обвинява добре, мене. спокойно. Добре, че живее. Да живее граплера. Ти сложи леда. Ти сложи. О, не! Ей! Не често, не мога да гледам на 90 градуса нагоре. Виктор ме саботира. Не, ти ме саботира. Майка ти! Това е заради Крис, защото аз погледнах нагоре да видя за какво говори. Кой е там? Май никой. Само двамата са. Това са живи. Представям ти го на теб, Иван Гентлан. Ох ти фака негър. Ох не. Имаше Март отдолу. Ох не. Само като има 4 марта. Иване, не ме би. Иване, не Има ме би. 5 марта, actually. Иване, не ме би. Иване, не ме би. Амбукни бе. What's up, Очень danger? готин. Иване, не ме би. Не, брат. Теле. Те, брат, бях само 2. Да, но са на iStar, ще да го тройно има повече тук време. мен. Брат ти не избейтъра, брат. Иване, никой не чу какво каза. И няма да чуеме. Не. Иван... Това не ме. Да, хитна те. Не ме. Да, те. Не ме. Да, те. Да, те. Да, те. Иван, ти си ми тата. Брат.
ти крашаут, Чакай малко, Стефане! Скинова е много скъп. Скинвалкър. Стефане, ти... ICBM. Стефане, ICBM. Стефане, ти да не си с Венкорд. ICBM. ICBM. Когато плечето появи, Стефане, да не си... Много сме дай. Стефане, да не си с Венкорд. Не знам. Окей. Bravery ring. Още една беда. Sorry, Springer. Да. Мърдайте ме, кой ме бута? трите ми клайна, човек. Иване, ти ме завлечеш с тебе си. Бот. Браво, Ивания. Да. Бива. Много са сладки. Братле. Помощ! Помощ! One for the ship that put this in the name of the ship was the beginning of more than the boys made the waterman come to bring us together. Вили, на мен са най-хубавите неща. На мен ми се падат най-хубавите неща от Outer чансовете. Ай, играе Instagram Scrolling Simulator, брат, защото само това правя. Simulator fandom in a pretty cabinet. Брат, Виктор, ако не мухта, ще те превърна в кабелен механизъм. Ще станеш на кабелен механизъм. Ти ще станеш на Диди Бот Айнштайн. Не ще стана Дибър Епстин. О, да. Имам много лоша идея, но много искам да купим ляп, бе. О, да. Escape VR. Падна, как падна? Нуски VR. Аз чувствам се като Джо Барт, като къща така. Да. Да, ама сега ще имах, не ми ли е срам. Да, това не е шега. Защото знам, че другите момчета нямат бански намалета и твоите сини очи. Флеш! Стрингър. Някой нали малко по-добре сме с ващат? Да ви опвам. Не. Трипнук! Защо нямаше трипнук? Вижте. Таковите си войсчата, вижте. Той не го пуска отстрани и се чувате. Да. Всеки се чува на войсча. О. Дай войчарката. Ама той е същото, като Дискорд. Войсчата всеки те чува навсякъде. Просто някакво няма да псуваш. Да. Накъде да отида? Мале, Марта, ако минеш към мене, ще има майката. Брат, тъпото бебе само мен гони, защо мен имат път? Кое е най-тегавото енами в играта? Никое. И играта е тегава. Май не е Спрингър. Със сигурност не е Март. Бел. О, да, Бел. Той е клин във флеш, брат, само ни помага. Също, Телефрагър също има много аура. А кой е това? Кой е телефрагър? Бел е по-добър, Да, така. Да. Кой друг има? Ама ние половината енами не сме ги виждали. Да, добре, бе. Викторе, ако ти не си ме чуеш, ще го повторя за сотен път, защото много ме кефи. Voidbound бейбито е когато имаш веле. Какви са тия топки? Мяре, Void, беби. Какви са тия топки, бе, брат? Какво е това? Какви са... Това са Grappler Points. Окей, да, вие си мислите за специални 100 граплер, да. Отказвам се, не брат, отказвам се от Nuscape, брат, не мога. Аз тренирам всеки божи път, аз не играя. Брат, граплера няма нужда да е толкова специален, брат. Какво му слагат vantage point-ове по самия мап, дева тъпите чеки и смотани. Всъщност има нужда. Не, няма нужда. Нали е най-добрия, за какво си ти граплер point-ове? Така е още по-добър. Това е идеята им. Ама това е пълна чекия, брат! Трябва може само по мапа. Защо не мога примерно да ми възстановява... Само по мапа пак е най-доброто. Не, чакай малко, защо не мога да ги пълна тия точки, примерно да ми възстановява даша за дашна на 2 пъти? Да, ама и работят и като джамп падове, не е ли? Не е сигурно. И ти ресторват дъбъл джамп. Да.
Да, ама виж къде са, брат, на удобно място за граплер. Човек, ти може да дашнеш в тях. И какво? И като даша към тях, какво ще отида към Войда? Не, пусти. Не. Не. Не, да, пустите нагоре, ама виж, там има vantage point. Дай да даша към него и не сега не мога да се върна, брат, много готино. Аз казах като имаш double jump. И да имам double jump няма да се върна. Граплера става хубав, когато имаш double jump, също го влиза. О, не. Alright.